Здравейте, аз съм Светли от Космос БГ и отдавна не съм качвал видеа тук. Сигурно вече станаха 4 месеца, за което искрено се извинявам. Сега ще ви обясня всъщност какво се случи, но ако четете сайта Космос БГ, то вече знаете. През лятната ми отпуска моите работи с гражданската наука потръгнаха, бих казал, доста добре. За тези от вас, които не знаят, това е участие в проекти на НАСА, други организации, космически агенции на доброволни начала, което значи без заплащане, но това не значи, че работата не е сериозна и не можеш да имаш научни активи под формата на публикации, сертификати и прочие. Което при мен вече се случи, сигурно вече знаете, преди няколко дни в петък по един такъв проект на GOTO, казва се Kilonova Seekers, група любители. Открихме необичайно ярко явление, вероятно представлява катаклизмична променлива, имаше публикации, аз бях писан като съавтор. Отделно във връзка с откритията ми на астероиди, един беше кръстен на мое име, казва се 91335 Александров. Самият аз не очаквах всичко това, знаете, аз съм биолог. Всичко това беше свързано с повече медии, повече участие, известен бърнаут, така че си починах от канала. Държа да кажа Ники от блога, от влога Наука с Ники, сигурно знаете за този известен влог в YouTube. Ники ме покани преди известно време да му гостувам, като се чувствам готов, ще приема. Сега знаете вече, това лято се случиха много неща. Боинг се издъни, меко казано. Реално нямаше катастрофа на кораба Starliner, но НАСА не се довери на него да върне астронавтите и той се прибра празен. SpaceX в абсолютен възход от своя страна. Мисията Polaris е успешна. 4 души пътуваха на разстояние 1400 км от Земята, най-далечното след приключването на лунната програма през 70-те. За пръв път след кацаният на Луната астронавти отново пътуваха през радиационните пояси на Ван Алън. Този месец очакваме, надяваме се, че ще излетят мисии до Юпитерианската луна Европа и астероидната система на Дидим и Диморф, ако времето позволи, защото в Флорида по-настоящем има ураган. Аз ще съм с вас, за да отразявам тези новини. Надявам се да имам време да кача нови видеа, но за сега това е, което съм ви приготвил. Така че за сега ви казвам чао и очаквайте новото съдържание.